Господин Танев, буквално на финал на направа на местни избори 2023 година, след броени часове, жителите на община Петрич ще упражнят правото си на глас и ще изберат следващият кмет на общината и човек, който ще ни управлява. Двама кандидати останаха на финал на направа. Това са Стоян Руйков от Сбор и Димитър Бръчков от ГЕРБ. Бихте ли коментирали с няколко думи двамата от тях и вашите впечатления, които имате? Да, на финала сме на една сравнително коректна кампания. Не бяхме свидетели на така някакви изключения, простоти и други такива неприятни или нелицеприятни моменти. На балотажа отиват двама кандидати. Двамата кандидати обаче са в различна позиция. Единият кандидат е след 8 години управление, а другият кандидат е в позиция, в която трябваше за един месец по време на кампанията да ни убеди в своите идеи, в своите надежди за по-добро бъдеще на Петрич. Значи, първият кандидат имаше възможност 8 години да ни убеждава какво може да свърши и от това, което свърши, аз не съм доволен, лично аз. Предполагам, че повечето петричани не са доволни, защото ние наистина бяхме свидетели на едно лошо управление, на едно лошо отношение към хората. За 8 години, няколко пъти съм го казвал, минаха много пари през общинския бюджет. За тия пари, които нормално би трябвало да се отделят за капиталови разходи, трябваше общината да изглежда по друг, по различен начин. Ние дори нямаме един обект, който да е значим. Да го видиш, да кажеш, ето това е. Освен така наречения парк. Обаче пък и този парк е започнат от преди 12 години. Той не е от тия 8 години. Просто беше довършен. Другото, което прави впечатление, че по времето на тия 8 години, основно това, което е изпълнено, са изпълнени проекти, които са започнати от предното управление. Аз не знам каква нова проектна готовност има общината за следващия период. А това е много важно нещо. Би трябвало, примерно, поне първите 4 години да се приключиха нещата, които са от предното управление, а в следващите 4 да се направише нещо ново, за да се види, че от това управление има някаква подготовка, има нещо, което ще остане лично от него. Не виждам такъв елемент. Напротив, бяхме свидетели на проекти, които са с незначителна, според мен, важност. Бяхме свидетели на проекти за не, че са ненужни, нужни са, но не са приоритетите най-вече на хората. Бяхме свидетели на такива проекти като топла кухня, студена вечера, административен капацитет, купуване на линейки или там пожарни коли, сега слушаме за влакчета и така нататък. Значи липсват приоритетите на хората. Липсва активност в посока решаване на истинските проблеми на Петрич. За последните 4 години четах скоро едно изявление на кмета на Гоце Делчев. Оказва се, че Гоце Делчев за последните 4 години са усвоили около 40 милиона лева по програми и това са около 40 проекта. Можем ли да направим сравнение 40 проекта и 40 милиона за 4 години с това, което е направено при нас за 8 години? Мисля, че няма база за сравнение. И не базата не е в наша полза, по принцип. После, при нас личи някак си пилеенето на парите. С лекота се пилеят обществените средства. Говорил съм го няколко пъти. Поддръжка на държавните обекти за сметка на общински пари, което не е редно. Бехме свидетели скоро, Петя Кънчева беше извадила една информация, нали, за това, което беха направени финансови корекции по различните проекти. Ами то няма проект, който да е направен както трябва и да е без финансова корекция. Ами има проекти по 500, по 600 хиляди лева корекции. Това са допълнително дадени пари, освен тия 50%, в които общината участва, за да се изпълни даден проект. Или такива проекти отиват на 70% финансиране от общината, 30% от държавата. Или там по програми от Европейския съюз. Направи впечатление в отчета за Гоце Делчев един цял квартал,
който е направен с нови канализации, нови водопроводи, изцяло асфалтирани, нови улици, осветлени, модерно, ново, тротуари и така нататък. За мен това е бъдещето. Едно управление трябва да гони. Това са основните приоритети, които трябва да се гонят. Другото, което ми прави впечатление, и там беше засегнато, между другото, те имат някаква инвестиционна програма, с която успяват да привлекат фирми, успяват да привлекат бизнес, и там по принцип няма безработица. Има хора, които работят на по-достойни, по-високи заплати. При нас отношението към фирмите, освен изключението на няколко строителни фирми, отношението към фирмите е пренебрежително, надменно. Също отношението и към хората. Еми, вижте болницата до какво положение докарахме. Говори се, нали, масово и се пише, че ние сме най-голямата агенция за продажба на имоти в общината. Еми, аз не мисля, че трябва да се бърза да се разпродава. Трябва да се бърза да се строи, да се бърза да се направи нещо ново, нещо хубаво. Според мен това управление не остави добри впечатления. И другото, което е 8 години, казвали сме го и хората го говорят масово, за 8 години, който може, може. Който не може, трябва да стане да си отиде. Ами малко наистина е цинично, аз като жител на общината не го приемам за нормално. Да не си успял 8 години да спечелиш доверието на хората и сега да тръгнеш да ги молиш отново за такова. Веднага след изборите, след първи тур, вие обявихте вашата категорична подкрепа за кандидата Стоян Руйков, кандидата на Сбор. Към днешна дата също е така. След броени часове, отново казвам, ще трябва да избираме следващия кмет на община Петрич. Какво бихте апелирали към хората в тази връзка? Вижте, аз заставам зад Стоян Руйков, той успя да стигне до балотаж. По принцип, аз съм на страната на промяната. Да направим даже не промяна, защото промяната сега се свързва с една партия, която аз не и симпатизирам. По-скоро аз съм за смяна на модела. То банално вече стана, нали? Но за смяна на то тип, то модел на управление. Това е лошо, показно отношение към обществените пари, обществения ресурс. Мисля, че при господин Руйков няма да го има, защото той все пак е човек-финансист, би трябвало да разбира от финанси и бих се доверил на него като човек, който по-добре може да управлява финансите на общината. А управлението на финансите е основната в една община. За съжаление, ние в последните мандати от управлението на Петрич, последните 20-30 години, не сме имали финансист за кмет. Сега за първи път ще имаме тази възможност и аз наистина се надявам той да направи нещо значимо, нещо по-добро и по-добро управление, защото ако след 4 години съм жив и здрав и ако не е направено пак нещо добро, не сме тръгнали в правилната посока, ще искам и неговата смяна. И аз тук не виждам трагедия в това нещо. Ние сме хора, живота си отива и нямаме време да вървим назад. Трябва да вървим напред. Така че сега даваме карт-бланш, даваме надежда, даваме доверие на Стоян Руйков. Той трябва да мисли как ще го оправдае, защото 4 години минават бързо и след 4 години пак ще си водим този разговор, ако сме живи и здрави. И в тази връзка искам да се обърна към хората. Хората трябва да разберат, че наистина е много, ама много, много важно да излезете да гласуват. 45% активност не е активността, която трябва да легитимира един кмет, един градоначалник за 4 години. Другия момент, парите, финансовите знаци не са този стимул, който трябва също да ни накара да вземем решението. Трябва да вземем по съвест правилно решение, защото 4 години и децата ни и ние ще останем да живеем пак или в калта, или ще вървим по по-добри пътища, по по-добри тротуари. Затова, хора, обръщам се към всички. Излезте и гласувайте. Всеки с главата на раменете си, всеки с виждането, с разбирането. Всеки да си направи анализ, доволен ли е, не е ли доволен от това, което е постигнато за Петрич. Може ли да се довери на новия кандидат, който според мен е по-добрия кандидат и така нататък. Но за мен е важно да дадем доверие на друг човек. 8 години видяхме какво могат.